кажа това, което си подготвих. Относно тази протекция към нашите деца, по време на евангелизацията, когато пастора каза всички да коленичаме и да се молиме, и усетих така в Святия Дух, докато съм на колене, единственото нещо, което да кажа на Бог, е да му припомня Словото му. И кое е Слово? Той казва: мястото, земята, на която стъпваш, Бог е този, който е обещал, че ще я даде за твое наследство. И аз, докато бях на колене и положих ръце върху нашата земя, и аз казах: Господи, Ти си казал, че мястото, на което стъпваме, Ти ни го даваш за наше наследство. И молитвата ми беше, защото има и друго наследство, за което Бог казва, и то е най-важното. Той казва, че Той благослови отробите ни, за да раждаме деца за наше наследство тук на земята. Халелуя! Децата са нашето наследство. И Бог е обещал, че децата, които Той ни даде, те ще бъдат нашето наследство. Кое е наследство? Какво да наследят? Не богатство, не пари, не голями бизнеси, но да наследят Твоя начин на живот с Господа. Да наследят Твоя начин на живот като истински поклонник, който се покланя на цари на царете и на Господа на господарите. Алелуя! Нека дадеме цялата слава на Исус Христос. Алелуя! И искам да затворим очи всички и да се помолим за нашите семейства. Татко мой, Господи, толкова си велик, толкова си чудесен, Боже мой. Велик, всемогъщ, всеприсъстващ, милостив и дълготърпелив. До толкова, Господи, че много пъти не осъзнаваме, Господи мой. Не осъзнаваме колко е голяма любовта Ти, колко е голяма милостта Ти, Татко мой. Толкова е голяма, Боже, че Ти пазиш там, където ние не можеме. Ти благославяш там, където ние не достигаме. Ти превдигаш, Господи, там, където ние сме слаби. Ти си силата там, където, Господи, ние се отказваме. Ти си надеждата, Господи, когато ние казваме, че няма смисъл вече. Благодаря Ти, Татко мой. Благодаря Ти, Господи, че Твоето Слово е нашата канара. И Твоята дума, Господи мой, е нашата подпорка, върху която ние се подпираме, Боже мой. И дори да падаме, Боже, Твоето Слово, Господи мой, Твоята сила и Твоето помазание, Твоята любов и милост, Господи мой, безгранична, Татко, отново ни изправя, Господи. Отдавам Ти цялата слава. Нека дадеме цялата слава на Исус. Халелуя! Добре, отворете всички с мен в Ефесяни 5 глава, 22 стих. Ще прочета до 28. Алелуя! Това е слово, което сте го прочели, сте го, чували сте го. Алелуя! Жени, подчинявайте се на своите мъже, като длъжност към Господа. Защото мъжът е главата на жената, както и Христос е главата на църквата. Както сам Той е спасител на тялото, но както църквата се подчинява на Христос, така и жените нека се подчиняват във всичко на своите мъже. Мъже, любете жените си, както Христос възлюби църквата и предаде себе си за нея, за да я освети, като я очисти с водно умиване, водно кръщение. Чрез Словото, за да я представи на себе си църква славна, без петно или бръчка, или друго такова нещо, но да бъде свята и непорочна. И нека кажем амин. Алелуя!
Жени, покорявайте се на своите мъже. О, халелуя! И знам от личен опит. Знам, че е трудно да се покоряваш. Знам, че е трудно да следваш. Знам, че е трудно да следваш мъжа, когато Бог е поставил да бъде твоята глава. Защото тук Словото не просто казва: жени, покорявайте се на своите мъже. Но той казва защо. Защото казва, мъжът е главата на жената, а пък главата на мъжа е Христос. И тук искам да отворя една скоба, понеже много често това слово, когато се чете, имат разбиране за него, че Бог тук казва на жената да се покорява на всеки мъж. Но той има в предвид жената да се покорява на този мъж, на когото Христос е неговата глава. На мъжа, който е посветен на Христос и е позволил Христос да бъде неговата глава. Христос да го води, той да следва Христос, да бъде послушен на Христос, да бъде пример, така както е Христос е бил пример и е пример за църквата, защото виждаме как по-надолу в Словото се казва, така както Христос даде живота си за църквата, за да я освети, да я направи да бъде за Него чиста, свята, непорочна. Това е примера за мъжете как да обичат, как да се грижат за своите жени. И тогава жената е длъжна да се покорява на такъв мъж, който е посветен на Христос. Жени, покорявайте се на своите мъже. Аз също съм жена. И когато повярвах и чух това слово, и не само го чух, но започнах да го чета. И както цялото слово, което е в Библията, аз исках и се стараях да го прилага в живота ми. По същия начин исках и това слово да приложа в живота ми. Да бъда жена, която се покорява на мъжът си. И вижте, тук не става на въпрос да се покоряваш, сякаш без да имаш право на това да изразяваш твоето мнение. Не става въпрос да се покоряваш, сякаш да си жена без пълното право да се чувстваш пълноценна жена, да си уважавана и почитана. И ако мъжа иска жена му да го следва и да му се покорява, тя трябва да вижда, че мъжът е този, който я обича, този, който я почита, този, който я признава, този, за когото мнението и това как се чувства тя, на какво място се намира, за него е много важно. Най-важно от всичко, което има той в живота си. По-важна от родителите, по-важно от децата, по-важно от приятелите, по-важно от работата. И това не са мои думи, това са думи на Господ. По същия начин е и към жената. Да се покоряваш и да следваш мъжа ти не е с цел да се подценяваш. Не е с цел, че сякаш ти не си нищо за него. Но целта, която Бог ни учи, да сме в това единство, жената да се покорява, а мъжът да обича. Да се покоряваш, за да покажеш, че ти наистина си зависима жена. Ти не живееш независим живот. Ти си зависима от този, който е твоята глава. А твоята глава е мъжът ти.
Зависима си от това да живееш смирен живот, да живееш покорен живот, живот без манипулация, живот без да се налагаш, живот без да доминираш, живот като покорна и смирена жена, като мъдра жена, за която Словото казва, че мъдрата жена съгражда домът си. И как го съгражда? Не като манипулираш, не като доминираш, не като се считаш, че ти си повече, че ти знаеш повече, че ти разбираш повече, защото аз съм виждала и продължавам да виждам как жени несъзнателно подценяват стандарта и тази власт, която е на мъжа, която е дадена от Христос, защото Библията казва, че Христос е главата на мъжа, а мъжът е главата на жената. И ако този ред се спазва, хора, ние ще имаме един благословен, успешен брак, който ние ще може да предаваме и на нашите деца, ще може да бъдем пример не само за домовете ни, но и за хората около нас. И тук искам да кажа, защо Бог казва да се покоряваш на мъжа ти? И защо Бог казва, че жената е мъдрата жена, която съгражда домът си? За да не се отказваш, но да се бориш. Да се бориш за твоята глава, която е твоя мъж. Защото искаме или не искаме. Ако главата е добре, ако главата води добре, ако главата е цар, свещеник и пророк за дома си, домът и децата и бракът ще бъде добре. Но може би някой от вас да си казва, ама как, че мъжът ми не е добре? Той не е пример за мен, за децата ми. Ами точно за това Бог казва, че ти си мъдра жена. Да се бориш в молитва, в постоянство, в посвещение на Господа. Виж, вярвам, че всеки семейен човек иска да има успешен, добър брак. Но има една огромна истина. Не можеш, каквото и да направиш, каквото и да дадеш, колкото и да се трудиш, колкото и да работиш, не можеш да имаш успешен, силен брак. Не можеш да си спечелиш уважението, почита на жена ти, ако не си посветен на Христос. Ако не следваш Христос, ако не си посветен на Христос, като глава на която е Христос, не можеш да имаш успешен брак. Не се лъжете да си мислите, че като снабдявате всички нужди на жените ви, на децата ви, като им дадете най-доброто, което света предлага и ще имате уважение, респект и почит от жена си, от децата си, не се лъжете. Не се лъжете. Единственият авторитет, който ще ти даде да имаш този респект и почит в дома ти, е Христос. Не са парите, не са колите, не са бижутата, не е скъпия живот. Казвам го от личен опит. Ако не е Христос, ако мъжът не е посветен на Христос, ти можеш да дадеш всичко. Дори последната ти дреха от теб да дадеш. Повярвай ми, няма да имаш този респект и тази почист. Единственото, което ще имаш винаги едни оплакващи се, недоволни деца и жена, защото колкото ще дадеш, толкова те няма да са доволни. Ако нямаш Христос, ако Христос не е твоя водач, ако Христос не е твоя цар, ако Христос не е твоята глава, каквото и да дадеш, няма да имаш авторитет, няма да имаш респект и почит в дома ти. Повярвай ми. Има истини, които не искаме да ги чуваме, не ни харесват. Но Словото казва, че само истината ще донесе свобода. Само истината ще събори всяка заблуда и всяка крепост, която дявол е изградил и е дал друг образ на брачните взаимоотношения и на семейството.
Алелуя. Има жени в света, за съжаление в църквите, които искат да спечелят мъжете си. Да имат добър, успешен живот. Не казвам с Христос. Живот. Да постигат неща, но с манипулация. Като манипулират. Като подценяват и карат мъжете си да се чувстват слаби и недостатъчни. Защо го казвам? Искам да го знаете. За да не отваряте врати, които не са от Господа. Имаше една такава жена в Словото. И тя се казва Езавел. Има много други жени, които са нашия пример в Словото. Нека да не бъдем жени, които с манипулация искаме да спечелим това, което имаме. И винаги да бъде наше. Това не е от Христос. Защото има правила. Има правила и те са: жени, покорявайте се на мъжете си. Защото мъжът е твоята глава, а Христос е главата на мъжа. Искаме да бъдем силни, успешни. Трябва ти молитва. И посвещени. И това го казвам и към мъжете, и към жените. И това е първата точка, с която започвам. За успешен, благословен брак, семейство, деца, мъже и жени. Първата точка – посвещение. Пълно посвещение. Ако искаме да бъдем силни, успешни, неперфектни, посветени на Исус Христос. Само когато сме посветени, ще може да бъдем мъдри жени, които съграждат домовете си. Само когато сме посветени, ние няма да се отказваме. Няма да се отказваме, колкото и да виждаме, че нещата са зле, колкото и нещата сякаш да не се получават. Няма да се отказваме. Ще стоиме в молитва, ще стоиме в пост, ще стоиме в посвещение и постоянство, защото постоянството ще донесе резултат в живота ти. Резултат, който е от Христос. Алелуя! Искаме силен брак, искаме успешни деца, искаме да бъдем пример, искаме да бъдем мъже и жени, така както Господ ни определил да бъдем и така както Той ни е видял. Живей посветен живот на Господа. Исус Христос е този, който ще те научи. Много пъти си казваме, ма как, че не знам, или пък как, че ми е трудно, или пък как винаги намираме някакви причини и оправдания, но Той е този, който ще те научи чрез Святия Дух, който живее в теб. Стига да искаш и да се посветиш и да позволиш на Бог и Той ще работи така, както ти не очакваш, така както ти не мислиш, защото Бог е този, който ще надмине всяко твое очакване, всяка твоя молитва. Бори се. Искам да ти дам един друг пример. Неемия чува, че стените паднаха на любимият му град. И той в сърцето му имаше болка за това. Заплака. И отиде пред царя и казва, но преди това отиде пред Бог и се помоли и казва, Господи, дай ми Твоето благоволение. Дай ми Твоето благоволение. Изпълни ме с този авторитет, да застана пред някой, който е по-голям от мен. Някой, от когото аз завися да отида и да изградя стените на моя любим град. Отиде. Поговори с този, който е по-голям от него. И знаете ли какво се случи? Бог наистина му даде това благоволение и го облече с този авторитет. И когато той отиде и каза какво иска, царя му позволи, той отиде и започна да събира хора, с които да изгражда падналите стени. И знаете ли, когато започна да изгражда стените, на много хора не им хареса това, че той започва да изгражда нещо, което е съборено. И те се оговориха да отидат отново да го нападнат, за да не успее да изгради стените, които паднаха. Но Бог се задейства и казва, не бой се, аз съм с теб. Аз съм с теб. И Бог откри тайните мисли и планове на врага, които те кроиха
без Неемия да знае. Но това, което той направи, знаете ли какво направи? Той събра целия град с всички мъже и с жените и децата на мъжете и отидоха заедно да изградат стените. И Словото казва, че те бяха в очакване на врага и с една ръка строят, с една ръка слагат всяка тухла, а с друга ръка държеха меча, за да бъдат в готовност, когато дойде врага. Хора, това е силата ти в Господа. Колкото и да ти е трудно да изграждаш нещо, което сякаш за тебе е невъзможно, знай, че Бог е с теб. Бог е с теб. С една ръка ще поставяш тухла, с една ръка ще държиш меча на духа, което е Словото, и ще събаряш всички дела на дявола в името на Исус. Халелуя! Отдайте цялата слава! Отдайте цялата слава на Исус! Халелуя! Халелуя, татко мой! Нека затворим очи за малко. Халелуя! Господи мой! Татко мой! Нека това слово, Господи, което дойде тази сутрин, нека да се запечата в сърцата на тези, които го чуха, Господи мой. Боже мой, аз вярвам и изповядвам. Ти казваш, татко мой, че всяко семе, което се посява, то няма да попадне на празно, но ще дойде ден, Господи мой, когато ще даде плод. И Боже мой, аз вярвам, че това слово, което Ти изпрати тази сутрин, то попадна в сърцата на моите брати и сестри, Господи мой. И то ще покълне, татко мой, и ще пусне корени, и ще удари канарата, която си Ти, Исус Христос. И от тази канара, Боже мой, ще излезнат плодове достойни за Теб. От силни, мощни мъже и жени, които издигат името Исус Христос, които се изграждат, Господи, върху Твоето Слово, върху канарата, която си Ти. Отдавам Ти цялата слава, татко мой. И Ти благодаря, Боже, че Словото, което започна, Господи мой, за брак и семейство, татко мой, то ще бъде успешно за малки, голями, за млади и стари, Боже. Вярвам, татко, и го изповядвам и съм в очакване, татко мой, и Ти отдаваме цялата слава, Исус. Халелуя! Нека дадем цялата слава на Исус. Халелуя!